Още от деня започваме с Красимир Каракачанов, заместник-председател на Народното събрание и съпредседател на Патриотичния фронт. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Първо една новина от днешния ден. Орхан Исмаилов като заместник-министър на отбраната е постигнал пълно съгласие с министър Ненчев. Какво означава това за вас? Вие имахте някакви притеснения за това назначение там в министерството? Какво означава точно това съобщение? Не знам. Знам, че имаше някаква сродня от името на заместник-министър Исмаилов. Е, за разделянето там, който се по-скоро обединението на две дирекции. Дирекциите, които продават военното имущество. Да. Ама защо министър е ги имал? Аз бих се радвал, ако крамолата между заместник-министър и министър не беше за това кой да продава военно имущество за 20 милиона лева на година, а крамолата да бъде кой да направи армията по-боеспособна, войската да има униформи, да бъде добре обучена и да бъде в състояние да защитава националната сигурност на България. За съжаление, крамолите в България стават за пари. Има ли такива в министерството от министъра надолу, които могат да изпълнят тази ваша заръка? Ами аз мисля, че това трябва да го прави цялото ръководство на министерството. А прави ли го според вас? Ами според възможностите, но аз лично смятам, че могат много други неща да се правят. Факта, че много други неща да се направят. Факта, че крамолата беше там, скандала беше кой да прави търговете за продажбата на военното имущество, не говори добре за военното министерство. Притеснително е за вас. Имате някакви съмнения по отношение на обществените поръчки или на конкурсите ли? След като някой се кара за тях, значи има някакъв интерес. След като някой се сърди, че някой друг му ги взел, въобще просто несериозна работа. В същото време света се промени не от вчера, не от атентатите последните в Париж. Последните 4-5 години се води една война между две цивилизации. Нека да си го кажем в прав текст. Между радикалния ислямизъм, който не крие амбицията си да завладее и да управлява света според нормите на Корана, т.е. на ширията, и между, как да кажа, раздробената европейска християнска цивилизация. Казвам раздробена и объркана. И американската, добавя аз. То по принцип американска цивилизация няма, ако не борим инките, ацтеките и майите. Американската ценностна система и американската демокрация е взаимствана от европейския. Аз имам предвид като военна машина и като политически цели. А военната машина и политиката на Америка са нещо друго, за съжаление, доста егоистично, което не се съобразява с интересите на европейските си партньори, само със собствените си американски интереси. Една от причините за тези огромни проблеми, които Европа изпитва с милиони нелегални емигранти, е точно тази необмислена или пък може би добре обмислена политика американска в Близки изток през последните 12 години. За да затворим тази тема, вие подозирате ли, че американците може би имат цел да направят така, да обесилят Европейския съюз или направо да го разчленят на няколко части, както виждаме сега, което се случва и с Вишеградската четворка? Не мисля, че искат да го разчленят. Просто, който ви говори за права на човека и за демокрация, когато отива в Афганистан или в Ирак, значи ви лъже в очите или така пръска прах за баламурници. Откакто свят светува, войните се водят за икономически интереси. Изключение на национално-освободителните войни, примерно, които водят народите за своя така освобождение. Нашата, примерно. Примерно, нашата от 19 век. Не, всеки един народ, и включително американците са водили такава война за независимост. Но откакто свят светува, става про за интереси. Битката в момента е кой ще владее ресурсите в света. Петрола и гъста. Който ги владее, командва света. Световната икономика оттам определя правилата и ги налага. Така че цялата тази политика на Вашингтон към Близки изток, някои смятат за грешна. Аз не смятам, че е глупава и грешна. Смятам, че тя е целенасочена. Тя беше много проста. Заменяш едни светски диктатори, подчертавам светски, и ги почвам да ги изброявам. Хосни Мубарак, американски човек, приятел на щатите. Полковник Кадафи, леко в скандали в щатите, предимно в приятелски отношения, с много от европейски държави в приятелски отношения. Защо Садам Хюсеин го пропусна? Садам Хюсеин го изброявам и него. Садам Хюсеин, който същите Съединени американски щати и някои други западни техни съюзници подкрепяха във войната срещу Иран, който беше до тогава главният враг на щатите. Стигаме до войната в Сирия. Башар Асад, който сега... Там леко се закучиха нещата, защото руснаците имат своите интереси и се противопоставиха. Цялата схема беше проста. Разбиваш тези светски диктаторски режими с едни красиви приказки за демокрация. Тогава обаче в Близки изток имаш два вида управление, т.е. две възможности, да имаш 20. Ти имаш или
светски диктатори, които се опитват да правят национални държави. Да. Но светски държави. Да, диктаторски са, но са светски. Където ислямизма и всякакви разрушителни теории, дори като комунизма, се преследват. Другата възможност е радикалния ислям, салафизма. Това са двете възможности. Трети вариант. Някакви либерални, демократични араби няма. Просто няма. Ти сменеш едните, много добре осъзнаваш, че ще се появат други. Ал-Кайда, ислямска държава добре, и така. Аз ви разбрах. И го правиш, защото тези държави, Ирак, какво представлява в момента? На практика три държави. От държавата Ирак са три. От държавата Либия са четири. Не, там трудно може да кажа, че има централна власт изобщо. Така ли, това казвам. Да. Само, че имаш и природни ресурси, които някой продължава да ги ползва и да ги изчерпва. Защото трудно говориш и нещо друго има. Когато ти водиш отношение с една държава, национална държава, която беше Ирак или която е Сирия или която беше Либия, тази страна е субект на международното право. Те членува в ООН, в една камара, други международни организации. Но когато в тази държава има 3-4 квазидържавни образования, прави Либия, 4 държави, 2 правителства, едното признато, другото непризнато, ислямска държава, таурегите и още едни там други племена в пустините. Когато имаш 3-4 такива правителства, те не са субект на международното право. Лесно правиш договорки, лесно им спалеш и лидерите, ако не слушат. Така че в стремежа си да овладееш световните ресурси, разбиваш света и постигаш две цели. Тоест три, с един куршум, три заек. Петрола и гъста контролираш. Второ, чрез тези режими ти притискаш или чрез тази опасност от ислямизъм, ти притискаш други твои конкуренти в световната политика, като Китай, Иран, Русия, Индия. Навсякъде има огромни мюсюлмански малцинства. И от трета страна, леко правиш Европа зависима от твоето благоволение. Защото Европа по едно време беше започнала да заиграва с Русия. Добре, обаче, както го обяснихте, много хубаво го обяснихте. Много е просичко. Има логика в това, което казвате, обаче аз не виждам как бихме могли, говоря в първо лице множествено число, имайки предвид тук всички държави около Европа, Европейския съюз, как бихме могли да излезем от тази ситуация относно бежанците? Какво решение е за нас, примерно, да пратим армията да пази границата, според това нас? Това е едно сериозно решение, ако действително мине в четвъртък през парламента. Това е едно нещо, което аз в това студио съм говорил още преди една година. Видно беше, че полицията, гранична полиция, които са подчинени на Министерството на вътрешните работи, нямат потенциал да се справят с проблема. Проблем е сериозен. Първото нещо, за което настояваше Патриотичния фронт, беше изграждането на оградата, на съоръженията. Тя върви лека по лека. Върви и хубаво, че върви. И се оказа, когато тръгна голямата вълна това лято, се оказа, че Патриотичния фронт е бил прав, включително когато поставихме ултиматум на правителство. Или почвате да правите оградата, или просто ни приключваме с подкрепата към вас. След това, второто нещо, което искахме, беше армията да участва в охраната на границите. В края на краищата, задължението на българската армия по конституция е защита на териториалната цялост и суверенитета на Република България. В самия закон за отбраната и въоръжените сили има един текст, който казва: армията охранява, изброяват се нещата и обекти от стратегическата инфраструктура. Няма изричен член за граница, но това можеше да бъде използвано. И тогава започна президента да се обяснява, да говори ни неща, които не били хуманни, не били демократични. Как ще спираме ни хора, които идват в България? Чекайте малко. Държавният глава, ако не знае законите на България, ако не знае, че според законите на България минаването нелегално през българската граница е престъпление, значи грешно разсъждава. Добре, яко, надявате се да даде резултат, ако обаче... Имаше един дълъг спор дали армията да охранява границата. За съжаление, военният министър пригласеше на президента. Държа да подчертая, премиера Борисов още от юни месец беше привърженик на тази идея на Патриотичния фронт. И както виждаме, Патриотичния фронт за втори път по темата нелегални имигранти се оказа прав. Сега ще пратиме граница да помага. И трябва да го направим, защото пак казвам... Дано обаче да е подготвена, защото вие още в началото тази вечер изразихте така едни съмнения относно боеспособността и подготвеността на армия. Изразявам съмнение относно това, че Министерството на вътрешните на отбраната за последните 25 години стремежа да... Така, амбициите към това министерство не да бъде изградена една сериозна армия, а някой да провежда някаква или партийна политика, в която доведе до разсипване на офицерския корпус, разсипване на ракетни войски, нарязване на стратегическите ракети, разбиване на авиацията, размазване на военното разузнаване последните
последната половин година, с всички тези глупави експерименти, които си пратени хора с службите ни за сигурност вече 25 години. Но не е амбицията да покажеш, че България може да има армия, която да бъде не само достоен член на НАТО, но да бъде армия, с която и български народ да се гордее, но и тя да може да си върши работата. Това е проблема. Добре. Така че армията ще отиде на границата и слава Богу, защото виждаме, че притока на нелегални имигранти няма да спре. Европа няма единна политика. Прогнозата е, че се увеличава, точно не, че тега. Няма да спре. Европа няма единна политика. От една страна, част от европейските държави са изкушени да придобият една евтина работна ръка, само че, примерно, на Германия не и трябват 1,5 милиона, колкото са емигрантите само през последните 2 години, на нея и трябват едни 500 хиляди евтини работници. Другите какво ще стане? Другите сега ще ни ги връщат по квоти на отделните, т.е. така трябва да бъдем солидарни. Ама извинявам се много. Не, аз съм поканил нелегалните емигранти от целия свят да дойдат в Германия, госпожа Меркел, да бъде така добра, тогава да си ги приема, не да не ги връща. От друга страна, Вишеградската четворка, източноевропейски държави, които появиха повече кураж и мъжество, отколкото великите западни политици в Западна Европа. Подкрепяте ли техните идеи? Подкрепям ги, разбира се, защото това са нормални. Тези хора видяха проблема това лято от Гърция, през Македония, Сърбия, Унгария и оттам Австрия, Чехия и така нататък. Тези хора видяха проблема. И тези хора съвсем директно, за разлика от нашите политици, които се гънат и се ослушват около какво ще каже един или друг посланник или какво ще им каже някой евробюрократ, тези хора изгледаха мъжки, Орбан. Единственият сериозен европейски политик е Виктор Орбан. Западноевропейските политици се чудят какво точно да правят. Те хем искат да бъдат така крайни либерали, хем да проповедат мултикултурния модел, в същото време виждат, че същите тези, които те ги посрещат с отворени обята, им взривяват кината, залите, избиват хора по кафенетата, насилват им жените, общественото мнение отдолу се надига, само че управляващият им елит е абсолютно провален. Обаче, ако се върнем към нашата позиция, някакси ние сме поставени в менгемето между това, което предлага Вишеградската четворка и интересите, които има и Гърция, пък и ние като съседи на Балканите, защото изграждането, как я виждате вие на една ограда, като ето тази тук, на българо-гръцката граница, изолирането на Гърция от една територия, която се нарича Европейски съюз. Гърция, за съжаление, води една двойствена политика. Както виждате и по отношение на блокадите на граница и така нататък. Гърция в един момент, когато видя, че Европа е незаинтересована, това, че Гърция се беше наводнила с нелегални имигранти, европейците не хаеха. И тогава гърците предприеха нещо много по-простичко. Просто успяха да регистрират тези хора, не им вземат пръстови отпечатъци, не ги регистрират и ги пропускат свободно да върват където си искат. Защото все пак и Гърция се беше напълнила с едни 300 000 човека. Това е 2014 година края. Самите гърци нямаше какво да направят друго. След като Европа беше незаинтересована. Добре, трябва ли ние да сложим тази стена, която ни препоръчва? Първото нещо, което е, Вишеградската четворка генерира едни теми за размисъл. Факт е, че Меркел се обажда на българския премиер. Нещо недоволство от това, че там и не европейски лидери, източноевропейски се събират. Лидери, се събират, показва, и си приказват. Че, точно така, че тези хора са на прав път. И нашия премиер не трябва да се плаши от това какво мисли Меркел, Оланд или някой друг, а трябва да помисли за интересите на България, така както правят неговите колеги в Полша, Унгария, Чехия, Словакия. И тези малки държави, които са икономически нестабилни и са много по-бедни, с много по-малко ресурси и възможности от западноевропейските, които само ни раздават акъл и реално не ни помагат, в този проблем конкретно говоря, трябва да наложат една нова политика. Проблема в Близки изток няма да се реши, т.е. няма да спре нелегалния приток на имигранти, ако няма две неща. Първо, успокояване на ситуацията в Близки изток. И второ, много ясна политика за спиране още в открито море, ако щете, и по границите. Българо-турската граница, гръцката граница и морето, италианската граница, испанската, т.е. външните държави за Европейски съюз. Много ясна политика. Флотите на тези държави трябва да спират нелегалните корабчета, гемийки, лодки в морето и връщане обратно. Добре, иначе няма как да стане. 20 секунди само да ми кажете как гледате на тези протести от страна на гръцка страна, които сега преляха и в български протести, защото и българите блокираха вече КПП-тата. Само едно нещо ще ви кажа преди да отговоря за гръцките протести. Запомнете ми думата, това, което споменах преди един месец за връщане на наборната военна служба. Много хора се мръщат. Смятате ли, че това ще бъде фактор? Това е необходимо да се случи поред ред причини. Първо. Но не 2 години, нали? Какви 2 години? За подготовката на един войник, три един мъж,
Между 4 и 6 месеца са предостатъчното време за военното обучение. Истината е, че от 2008 година не се обучава никакъв резерв, така наречения запас, както го помните и вие, и аз. И аз съм бил запасняк, както се казва. Да, само че когато се отложи наборната военна служба от 1 януари 2008, никой не е обучаван в запаса. След още 2-3 годинки, не дай си Боже при някаква ситуация, ти ще мобилизираш едни млади хора и ще ги хвърлиш буквално вместо малачката корбан, защото тези хора нямат военна подготовка. За 4 до 6 месеца тези хора трябва, могат да бъдат обучени и ако се наложи, не дай Боже, да могат... Дем да дадем по един шмайзер. Не само шмайзер, те могат да бъдат обучени в модерните технологии. А неграмотните, тези, които не могат да боравят с модерните оръжия, съвременните оръжия, има си трудова повинност, ще освояват професии, ще строят магистрали, които, както виждаме, че отново парите не достигат. Добре. По отношение на гръцките стачки, прави са българските превозвачи, защото Гърция трябва да се научи, че ние, северните им съседи, не можем да бъдем използвани в тяхната игра вътрешно-политическа и не може да понасяме загуби, защото Гърция 30 години получаваше и сега не иска да си плаща сметката. Не само получаваше, тя харчеше. Харчеше, получаваше повече, отколкото беше справедливо. И сега иска някой друг да плаща сметката и затваряйки на нас и удар върху българската икономика, разбрах, ние да пищиме. Правилно постъпват превозвачите, аз ги подкрепям. Добре, благодаря.